Ще се помолим. Татко, ето Господи Твоят народ пред Теб. Моля Те, Боже, да ни простиш, ако сме Ти съгрешили, Татко. Моля Те, Боже, да ни благословиш. Моля Те, Господи, благослови инструмента Ти, Татко. Нека днес това, което чуем, Боже, да го прием, както подобава Боже. Нека да не е напразно, Господи, Словото Ти. Моля Те, Боже, чрез Твоят Дух, благослови ни и пази. Амин. Една песен от хористите ще чуем и след това ще започне Словото. Love.
Брати и сестри и приятели, добре сте дошли в молитвения дом. Вярвам, че сте докоснати от хубавата песен и особено от последните думи на песента, че дните отлитат тъй бързо. Днес, как беше, Джони? Днес слушай Божият глас. Наистина, Словото на Бога, Библията, това е книгата, която Господ говори на човека. И този час, тази сутрин, макар че вече, кажи речи, обяд, ще направим едно пътуване из Библията с няколко стиха. Но преди това, да ви попитам, обичате ли да пътувате? Или обичате да си седите на стола вкъщи, пред масата или пред телевизора? Как се чувствате, когато сте тръгнали някъде, когато пътувате до определено място? Пътували ли сте скоро с кола, с автобус? Влаковете вече са доста рядко, но с влак да пътувате. Вярвам, че има и хора, които са пътували с самолет, с кораб, да усетите тръпката от пътуването, да видите природата, да видите природните забележителности на онова, което Бог е направил. Планините, особено сега, когато времето е приятно, слънчево, дано и в нашите души да е приятно и слънчево настроението ни. Как се чувствате, когато, да речеме, хората, които са пътували с самолет, аз не съм пътувал, гледал съм клипове, да видите гледката от самолета долу, градовете, огромни градове с небостъргачи, огромни мостове, които свързват, да речем, едната част на града с другата част. Тези, които сте ходили в Турция, знаете за какво говоря. А да видите езерата, язовирите, каква прелест, каква красота. Брати и сестри, не само романтиците наблюдават това нещо, хората, които наблягат на романтичното, но един човек, който цени това, което Бог е направил, това, което Бог е създал, ще го забележи това нещо. Как се чувствате, когато се качвате на Хистърлък да подишате чист въздух? Приятно ли ви е? Има доста хора, които от други градове, когато е празника Кюстендилска пролет, идват тук, за да се качат горе на местността Хистърлъка. Да видят старата крепостна стена. Нещо имало там преди хиляди години или преди хиляда години. Да се наслаждават хората, да подишат чистия въздух. Има доста хора, които желаят да дишат чист въздух. Ние правим ли си понякога труда да тръгнем пеша някъде на поход? Да отидем да подишаме чист въздух. Преди 20 и няколко години имаше доста вярващи хора, когато след богослужение в събота, е тук отзад борчетата, в момента има такива слънчеви панели, доста хора отиваха там на усамотяване, на молитва, на отваряне на Божието Слово, да си разглеждат урок, да прочетат някой стих, някой с семействата отиваха там. Това беше прекрасно, уникално. Когато човек пътува, да речеме, на екскурзия, било на манастира, или пък сега, както ни предстои, пасторе, екскурзия, не знам да, само дали ще се осъществи, дано да се осъществи, сред природата. Колко е красиво! Но искам да попитам, има ли разлика между естественото пътуване, когато човек пътува из държавата си или някъде извън държавата, или е седнал удобно в къщи, на дивана, с дистанционното в ръка и пътува от програма на програма. Хайде да видим този сериал, хайде да
проследим следващата серия на другия сериал. Любителите пък на футбола чакат с нетърпение да започне матчът от Шампионска лига. Онези, които обичат, да, до вечера е финалът за Шампионската лига. Благодаря ти, Валю. Някои пък очакваха с трепет и нетърпение. Преди няколко дни имаше боксов матч. Някои от жените пък чакат с нетърпение Мастършеф. Очаква го, защото ще научат някоя нова рецепта, нова модерна рецепта, как вкъщи да сготвят на децата, на съпруга си. Някои търсят програмите, гледат България търси талант. Да видят хората, които са талантливи, какво правят, какви способности имат. Като цяло, с една дума, ние пътуваме и мислено, и буквално, и пасивно, пътуваме някъде. Да, човешкият живот е оприличен на пътуване. Има една мисъл на един хумористичен публицист, който е починал не сред живите, от времето на комунизма, Радой Ралин. Той е казал следното. Човекът е човек, когато е на път. Не е лошо човек да пътува. Добре е. Притчи казва трета глава, че има време за всяко нещо. Човек може да намери време и да пътува, и да почива, и да дойде на богослужение, и да отиде на работа, и да отиде да си купи нещо, което му е потребно. Винаги човек може да намери време, стига правилно да разпредели времето си. Казахме, че човешкият живот се определя като ходене, като житейско пътуване, като пътеката на живота. Но този наш живот не винаги е лесен. Лесно е, когато някое дете, като нашата майчка, като на брат Саши, неговата Бояна, докато са малки, има някой, кой да се грижи за тях. Но когато човек по-одрасне, когато вече мине в форма на съзнателно да избира какво да прави и какво да не прави, тогава нещата стават малко по-сложни в човешкия, в житейския път. Вярвам, че има доста шофьори между нас. Пътищата какви са, по които шофьорите се движат? Винаги ли има пътища, които са перфектни, удобни, идеални, като автомагистралата? Да речем една автомагистрала, има две ленти плюс аварийна, качваш се на колата, газ 120-130 и нагоре километра в час и се придвижваш от едно място до друго, вместо за 3 часа през населените места, за час и половина си от едно място до друго или от една дестинация до друга дестинация, казано на модерен език. Но пътищата не са само магистрали. Има околовръстно шосе. Има извънградски пътища. Има пътища без асфалт, които не са много удобни. Има пътища, които са тесни. Пак казвам за шофьорите, има пътища, които са без изход. Има специална табелка, която казва, и шофьорите знаят този знак, път без изход. И за шофьорите, и за хората, когато говорим за житейския път или за обикновените пътища, не е лесно. Един пастор казваше, не е лесно да си жив. Понякога е така. Когато Библията говори за пътят, какво откриваме в Божието Слово за пътят, за човешкият живот? Откриваме наставления. Откриваме насърчения, поучения, предупреждения. Има много стихове, които говорят за житейския път, но ние ще се спреме на един актуален стих. Нека братята от апаратната да отворят Притчи, 4 глава, 18 стих. Аз мога да го прочета и от моята Библия, но нека братята да го отворят, да го погледнете и на
екраните. Притчи 4.18. Но пътят на праведните е като виделото на разсъмване, което се развиделява, докъдето стане съвършен ден. Пътят на праведния. Всички, които сме тук в момента, ние се уповаваме на Божията милост и любов, признаване на Божия авторитет и характер и сме започнали един път, вървиме по един път, чийто водач е Христос. Но този път, стихът казва, този път е като видело на разсъмване. Да попитам, без да ми отговаряте гласно, еднаква ли е светлината сутрин в 5 часа, говоря днес, днес е 1 юни, ден на детето, да бъдат благословени всички деца и да бъдем като децата, да нямаме тяхната, да имаме тяхната незлобливост, защото децата не държат сметка за зло. Ние по-възрастните сме малко по-особени. Пак да попитам, в 5 часа сутринта еднаква ли е светлината на деня в сравнение сега, когато е вече 12 часа? 12 без 10. Кога е по-ярка светлината? Когато е обяд. Така е и пътят на праведния. Ние, когато се кръщаваме, почваме и тръгваме по Божия път и малко по малко, малко по малко, ние растем. Ние растем в познаване на Бога, в общуване с Бога, в общуване и с ближния. В този стих три са акцентите. Пътят, праведните и светлината. От момента на разсъмване до съвършения ден. Брати и сестри, щом сме се родили, това означава, че ние тук имаме мисия. Господ не ни е пратил тука, туку така. Искаме, не искаме. Щом сме се появили на този свят, ще живеем. Друга въпроса, как живеем? Нашият живот е действие. Нашият живот е ходене, извървяване, житейско пътуване. Как живеем? Или как вървим по нашия си път? По прав път ли ходим? Коя е сверката да се уверим дали вървим по прав път или по крив път? Дали вървим в пътя на доброто или в пътя на злото? Дали вървим по Христовия път на спасението или, според Библията, по Каиновия път към погибелта? Знаете ли, апостол Павел казва едни знаменателни думи. Искам братята от апаратната да ги отворят. 2 Тимотей, 4 глава, 7 и 8 стих. Второто послание на апостол Павел към Тимотей, 4 глава, 7 и 8 стих. Аз се подвизавах в доброто войнствуване. Попрището свърших, вярата опазих. От сега нататък се пази за мене венецът или правдата, който Господ, праведният съдия, ще ми въздаде в оня ден. И не само на мене, но и на всички, които са обикнали неговото явление. Познати ли са ви тези стихове, брати и сестри? А знаете ли на чий надгробен паметник са написани тези думи? На покойния наш брат Жоро. Тук текстът е малко попроменен, казва попрището. В един друг превод се казва пътя свърших, вярата опазих. Може ли сам човек да оправя пътя си, брати и сестри? Може ли някой без Божия помощ да направи нещо за спасението си, за израстването си, за освещението си? Можем ли нещо да направим сами? Не можем. Ние не можем да се справим с проблема грях, защото проблемът грях не е нещо минимално. Проблемът грях е огромен. Още от самото начало, когато първата човешка двойка, Адам и Ева,
нарушиха заповедта на Бог да не се докоснат до забраненото дърво, досега грехът се е увеличил до ента степен, затова има и толкова много страдания, толкова много смърт, толкова много болести, толкова много бедни хора, толкова гладни хора. Това е проблемът грях. Ако сам тръгне човек да се оправя, докъде ще стигне? Нека да отворим Притчи, 16 глава, 25 стих и да го прочетем заедно. Притчи, 16 глава, 25 стих. Моля, братята, да ни помогнат от апаратната. Има път, който се вижда прав на човека, но краят му е пътища към смърт. Ако човек сам тръгне да оправя своя си начин на живот, какво казва стиха? Краят какъв е? Пътища към смърт. Бог на много места ни съветва и учи какво трябва да направим. Нека отворим сега Еремия, 6 глава, 16 стих. Пророк Еремия, под въздействието на Божия дух, казва също познати стихове и думи. Застанете, така казва Господ, застанете на пътищата, та вижте, и попитайте за древните пътеки, къде е добрия път, и ходете по него, и ще намерите покой за душите си. Спирам. Бог ни учи да застанем на пътищата, на древните пътеки, да попитаме за добрия път. Кой е добрия път? А кой е добрия път, брати и сестри? Ще разберем. Пророк Самуил, когато е бил дете, как отговори, когато Господ го извика и каза: Самуиле, Самуиле! Той какво каза? Ето ме. Но в началото помисли, че го извиква свещеник Или. Но това не беше така. И чак на третия или на четвъртия път, пасторе, на третия път Самуил, посъветван от свещеник Или, каза: Ето ме, Господи! Пророците също са били готови да застанат и да слушат Словото от Бога и да отидат и да предадат вестите на хората. Те бяха посредниците между святия Бог и грешните хора. Не, че те бяха идеалните. Те бяха само инструмент за предаване на веста. Бог, пророк, човек. Кого да попитаме за добрия път? Към кого да се обърнеме? Казвам го и питам този въпрос в светлината на цялата Библия. Има едни познати, уникални стихове в Йоан 14 глава 6 стих. Нека заедно пак да ги прочетем. Йоан 14 глава 6 стих. Исус му каза: Аз съм пътят и истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Кого да попитаме за добрия път? Ами как кого? Образеца. Образеца Исус Христос. Той казва: Аз съм пътят, истината и живота. Брати и сестри, добрия път не е удобна магистрала, по която летим с 160 или с 200 км в час. Добрия път не е да живеем в охолство и в богатство. Не, че в Библията няма богати хора, които са служили на Бога. Защото, ако се така загледаме в ежедневието, в живота, какво ще видим? Има много страдащи, много нуждаещи се хора. Има война
между Русия и Украина. Мислите ли, че там е много хубаво да воюват братски народи, които допреди няколко години бяха една държава, сега са разделени поради политически интереси. Толкова хора има около нас, които се нуждаят от нашата помощ. И нашия път не е да живеем удобно. Защото самия Христос каза едни думи: лисеците си имат леговища, но човешкия син няма къде глава да подслони. Животът на Христос беше живот, отдаден за другите. Той не живееше за себе си. Той не гледаше дълго на себе си. Той гледаше да върши волята на този, който го е пратил в служба на хората. Добрият път, брати и сестри, е този на себе отричането. Така както Христос се отрече от това, че остави трона и слезе тук. Да бъде слуга, да бъде послушен слуга. Добрият път е пътят на себевладението. Ние дали се владееме? Или, както казваше покойният брат Симеон Колев, палиме от четвърт оборот. Добрият път е пътят на смирението. Смирени хора ли сме? Знаеме ли как да бъдем смирени и как да защитим вярата си като смирени хора? Не да бъдем глупави. Добрият път е този на вярата, да вярваме в обещанията на нашия Спасител. Добрият път е път на надеждата. Надеждата за второто пришествие. Надеждата, че ще видим наши починали близки. Надеждата на послушанието. Да бъдем послушни. Защото Бог е проявил своята любов към нас. Да оцениме любовта на Бога, да оцениме любовта и към ближния. Да бъдем святи. Исус Христос казва: бъдете святи. Святи не означава перфектни, идеални, без грешка. Святи означава отделени. Съботата е свята, защото е отделен от останалите дни. Затова ние в този ден почиваме. Затова този ден ние се покланяме на Създателя и на Спасителя. Този път е предначертан и показан. Как да вървим? Но как можем да вървим през този път? Христос е на небето, ние сме тук на земята. Йоан 14 глава 26 стих. Нека да отворим Йоан 14 глава 26 стих. А Утешителят, Святия Дух, когото Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Щом сме тръгнали по пътя на Христос, щом Христос е нашия водач, Той е пътят, истината и живота, а Христос в момента е на небесното светилище, ходатайства за падналата човешка грешна раса, извършва се съд в Светая Светих на светилището, Христос е обещал, че и ще изпрати Утешителят, който да утешава всички. Ако Христос беше ограничен във време и пространство и общуваше с определен кръг хора, по незнаен начин за нас, необясним, Утешителят е навсякъде времен, едновременно. Как и по какъв начин? Той е Бог. Той знае. Святия Дух е личността, която ще ни шепне и ще говори и ще коригира стъпките ни. Защото ние хората, макар че сме вярващи, не означава, че само вървим изправени. Идва момент и падаме. Исаия 31 глава, 21 стих, пророк Исаия казва нещо, което пак е за наше насърчение и наставление. Исаия, 31 глава, 21 стих.
Чакай да видим дали да не е вместо Исаия 31, да не е 30 глава на Исаия. Да. Да, може би грешката е в мене. Исаия 30 глава, 21 стих. Точно така, извинявайте, Исаия 30 глава, не 31 глава. И ушите ти ще слушат за тебе слово, което когато се отклонявате надясно и когато се отклонявате наляво, ще казва, той е пътят, ходете по него. Когато в ежедневието направим някаква дребна грешка или по-голяма грешка, кое е това нещо, което говори в ушите ни? Кое е това нещо, което ни изобличава? Кое е това нещо, което ни казва не се отклонявай надясно, не се отклонявай наляво, а върви по пътя на Христос? Кое е това? Това е съвестта. Това е невидимият Божий глас в човека. Това е гласът на Святия Дух. Святия Дух е този, който ще ни изобличава, който ще ни наставлява, който ще ни упътва, който ще ни поправя, но ще ни води по пътя там, където Христос е минал. Святия Дух няма да ни отведе вън от Христос. Нека когато говорим за Святия Дух, за Христос и за Бог Отец, нека да не ги разделяме. Защото триединството ние не можем да го обясним. Все едно, че мравката да обясни човека или мравката да обясни слона. В книгата Исус Навин, 1 глава, 7 стих, се потвърждава една съща идея, която пророк Исаия казва. Исус Навин, 1 глава, 7 стих. Само бъди силен и твърде дързостен, та да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Моисей ти даде заповед, не се отклонявай от него ни надясно, ни наляво, за да имаш добър успех, където и да идеш. Исус Навин се обръща към израелтяните. Бог се обръща към нас в днешно време, чрез този стих, да бъдем силни, смели, дързостни. Според думите, които са написани от слугата на Бог, Моисей, да изпълняваме всичко, което е написано в закона, да не се отклоняваме наляво и надясно. Още малко. Тук става въпрос за Божият морален закон. Притчи, 4 глава, 26 и 27 стих, също ни казват нещо интересно. Пак тази идея за отклоняването наляво и надясно. Притчи, 4 глава, 26 стих. Обмисляй внимателно пътеката на нозете си и всичките ти пътища нека бъдат добре уредени. 27 стих. Не се отбивай ни надясно, ни наляво. Отклони ногата си от зло. Божият морален закон ще ни води ли към зло? Или ще ни води към вършене на добро? Исус Христос на къде ще ни води? Святия Дух на къде ще ни води? Затова казах, че не бива да отделяме дейността, ролята на Бог Отец, на Бог Син и на Бог Свят Дух. Псалом 32, 8 стих. Нека да отворим словото и да го прочетем заедно. Аз ще те вразумя и ще те науча пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам, като върху тебе ще бъде окото ми. Словото на Бога казва, аз ще те вразумя. Наистина хората станахме безумни от това, че грехът е дълбоко в нас. Хората сме наистина безумни и Бог желае да ни научи. Окото на Бога ще бъде върху нас. И наистина,
окото на Бога е върху всички. Бог ни наблюдава. Бог знае какво правим. Знае и какво ще направим. Друг е въпросът дали искаме помощ от Бога, за да вървиме по Божия път. Та дори когато Бог претегля сърцата ни, да бъдем одобрени. Исус Христос, когато получаваше, потвърди доста много идеи, доста много неща обясняваше в планината на блаженствата, когато говори блажени нищите, блажени чистите по сърце, блажени миротворците. Той говореше за смирението и за себеотричането. И има едни хубави стихове в Евангелието на Матей, 7 глава, 13 и 14 стих. Матей, 7 глава, 13 и 14 стих. Влезте през тясната порта, защото широка е портата и пространен е пътят, който води в погибел. И мнозина са ония, които минават през тях. 14 стих. Понеже тясна е портата и стеснен е пътят, който води в живот. И малцина са ония, които ги намират. Много пъти Божието Слово ясно, от ясно по-ясно ни казва какво е необходимо. И тук идеята за тясната и за широката порта е толкова ясна, че дори децата ще разберат значението. Колко ли хора, които претендират, че са последователи на Христос, които са вярващи, дано сред адвентистите да няма такива, хора, които влизат през широката порта. Там, където всичко е широко. Широко им около врата, широки са им дрехите, модерни, така нататък. Всичко им е шик. Угаждат на себе си, живеят за себе си. Ако има такива християни сред нас, трябва да си направим една ревизия на мисленето и на действията. Тясната порта е портата на себеотричането, на отричането от себе си. Христос казва, ако не се отречете от себе си, не сте достойни да ме следвате. С други думи, ако окото ви повече ви блазни към света, към красотите, които света предлага, които са временни и суетни, то казва, вие не сте достойни да ме следвате. Много пъти има хора, които заблуждават други, а и дори себе си заблуждават, и нагаждат стихове и пасажи от Библията на своето мислене. С други думи, говоря за понякога за фалшивите доктрини, за фалшивите поучения, за фалшивите учители. Знаете ли, пророк Исаия ни предупреждава, т.е. Бог чрез пророк Исаия ни предупреждава и старозаветните хора, и днес ние, които сме новозаветни, имаме едно предупреждение. Исаия, 8 глава, 20 стих. Исаия, 8 глава, 20 стих. Нека прибегнат при закона и при свидетелството. Ако не говорят според това слово, наистина няма зазоряване за тях. Ако някои хора, които говорят за Бога и изопачават стиховете и от един стих правят теология и учат за състоянието на мъртвите, че законът е отпаднал, че съботата е за евреите, нека да проверим в светлината на цялата Библия дали е така. А тези хора, които така получават, стиха казва, за тях няма зазоряване. Тоест няма светлина. Да внимаваме и ние, това е едно предупреждение за нас, когато получаваме, когато отиваме и говориме на хората, да им говориме в светлината на цялата Библия, а да не проповядваме, както някои други проповядват, веднъж спасен, завинаги спасен. Кръстил си се, край, спасен си. Това универсализъм ли беше, брат Бисере? Да, ама не. Няма такъв библейски универсализъм. Всички ще бъдат спасени. Е тогава защо има съд, ако всички ще бъдат спасени?
Някои казват, закона е до Христос. Сутринта в урока го разисквахме. Кое е до Христос? Церемониите, ритуалите, обрядите, докато дойде истинската жертва. Някои казват, че съботата е за евреите. Еми, брати и сестри, ако съботата е за евреите, то значи и не лъжи е за евреите, не кради е за евреите, не убива е за евреите, всичко е за евреите. Еми ние, яш, пий, весели се, носи си новите дрехи, когато срещнеш, поздрави го с бухалка или с нещо друго. Ама хубави поздрави. И ще бъдеш спасен. Сутринта, пак ви връщам малко назад в съботното училище. Какво казва Христос? Да не мислите, че съм дошъл да разруша закона, но да изпълня. Христос изпълни закона вместо нас, заради това, че ние сме слаби и не можем да изпълним закона. И чрез Неговите заслуги ние ставаме праведни хора. И като праведни хора, които не сме като други, които с устата говорят едно, а пък делата друго, и като праведни хора, ние сме виделина. Евангелието на Матей, 5 глава, 14 стих, нека да го прочетем. Евангелието на Матей, 5:14. Вие сте виделината на света. Град, поставен на хълм, не може да се укрие. Може ли вярващите хора да се крият? Е, ако има гонение, да, ще се скрият някъде от тези гонителите. Но пак ще намерят начин да отидат и да проповядват, да говорят на хората. Ако допуснем в нашите сърца Христос, ние ще бъдем наистина виделина. Ще допуснем Святия Дух, ще допуснем Христос, ще допуснем Отец да направят обиталище в нашето сърце. А когато Бог направи обиталище, знаете, че ще ни води по пътя към доброто, по пътя към вечността. Какъв трябва да бъде нашия вик към Бога? Как трябва да извикаме? Има доста начини, но аз ще ви посоча един. Нашият вик към Създателя. Псалом 86, стих 11. Има доста подобни стихове с такава идея, но аз избрах Псалом 86, стих 11, защото ми е един от любимите. Научи ме, Господи, пътя си и ще ходя в истината ти. Дай ми да се страхувам от името ти с неразделено сърце. Научи ме, Господи. Ние сами не можем да се научим. Аз ще ходя в истината ти, когато предам сърцето си. Изцяло. Не да ти служа на половината, 50 на 50. 50 на 50 е само в Стани богат. Има такава опция. Да живеем така, както Бог желае. Не аз както желая. Да вярваме в водителството на Святия Дух. Утешителят, той е този, който ни води в момента. Да искаме сила, Святия Дух да ръководи живота ни. Когато искаме сила от Бог, Святия Дух ще намери начин, ще отвори духовните ни очи, ще отвори духовните ни уши, ще чуеме за нуждите, за проблемите на хората, ще станем съучастни, съпричастни към проблемите на хората. Няма да сме безразлични, няма да бъдем студени християни. Няма да търсим удобна религия. Да кажем като другите. Законът не ме спасява. Съботата е за евреите. Господ е очистил всички ястия. Трябва ли да разделяме Библията? На това ми изнася, това не ми изнася. Това приемам, онова не приемам. На разделно четене ли ще четеме Библията? Нека Господ да ни помогне животът ни да не бъде живот, път по удобна автомагистрала, а нашия път да бъде удобен за Спасителя. Защото Спасителят
не само иска да вървим по Неговия път, но Той ни дава и сила да вървим по този път. Ние сме спасени чрез Божията милост, чрез Божията благодат, но сме спасени, за да може да спасяваме и други хора, да се занесе веста и на други хора, и с думи, и с действия, и с живот. Наистина, ние сме праведни чрез заслугите на Спасителя, защото ние нямаме правда в себе си. Исаия какво казва за нашата правда? Нека отвориме Исаия 64 глава, стих 6. Исаия 64 глава, стих 6. Нека да го прочетем. Защото всички станахме като човек нечист и всичката ни правда е като омърсена дреха и ние всички вехнем като лист и нашите беззакония ни завличат както вятъра. Нашата правда каква е? Костюмирана? Или с спортни анцузи? Нашата правда е омърсена дреха. Приятно ли ви е да видите някой човек, който броди из града, рови из кофите за буклук? Защото човека желае да оцелее и дрехите му какви са? А според пророческата 53 глава на Исаия, Христос какъв беше? Човек, който другите отвръщаха главите си, не искаха да го погледнат. Човек навикнал на скърби и на печал. Беше ли приятен неговия вид според пророческите думи? Не. И на нас понякога не е приятно. Но в духовен смисъл ние сме точно това. Нашите дрехи са отцапани. Нашата духовна дреха е отцапана от греха. И само Христос може да я избели чрез своята кръв. Моят житейски път, моята правда, моето освещение, разбирайте и вашето, виделината, докато стане съвършен ден, това е дело на Спасителя. Сутринта брат Живко спомена един стих, който много често аз го използвам в Римляни. Мисля, че в края на главата казваше: всичко е от Него, чрез Него и за Него. Тоест, всичко е от Бога, чрез Бога и за Негова прослава. Искам да отворим едни хубави стихове. Псалом 23. Пасторския псалом. Или пастирския псалом, по-точно казано. От 1 до 3. 23 псалом. От 1 до 3 стихове. Давидов псалом. Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. Втория стих. На зелени пазбища ме успокоява. При тихи води ме завежда. Третия стих. Освежава душата ми. Води ме през прави пътеки заради името си. Бог ни води през правия път. Хем да бъде на нас добре, като ни измъква от греха, хем заради името си. А името на Бога какво е? Бог е жалостив, милостив, дълготърпелив. Мисля, че ги знаете качествата на Бога какъв е. Няма смисъл да ги повтарям. Но дали ще допуснем Бог да бъде наш пастир, така както пастирите водят овцете и овцете следват своя пастир и познават своя пастир? Дали ние ще позволим Бог да бъде нашия пастир в лицето на Отец, Сина и Светия Дух? Да, наистина пътят, по който ще ни води, ще бъде тесен. Може да бъде и стръмен. Не знам дали сте се изкачвали по стръмни пътища. Като бях в казармата преди близо 40 години, 38 години, ходихме там през едни тесни пътеки, изкачвахме връх след връх и някои хора си скъсаха и даже обувките, войнишките обувки. Пътят, по който Бог ще ни води, ще бъде стръмен, ще бъде труден. Но нека това да не ни отчаива, нека това да не ни вдъхне печал в сърцата, а да имаме вяра, да имаме надежда, че
Нашия пастир е самия Бог. Защото там, където Бог ни води, това е пътят на радостта, пътят на щастието. Там, във вечността, където ще бъдеме очи в очи с Бога. Искаме ли да бъдеме с нашия Спасител? Да общуваме с нашия Спасител, да разказва как се е грижил за този човек, за онзи човек. Искаме ли да сме там, в Божието вечно царство, там където няма скръб, няма сълзи, да общуваме с живата Библия? Авраам, Моисей, Давид, всички онези, които са били верни на Бога. Затова нека да прочетем Псалом, първа глава от 1 до 3 стих и ще се ориентираме към приключване. Псалом, първа глава от 1 до 3 стих. Ето едно пожелание към всеки, към всички. И от страна на Бога, и мое пожелание към всички мои брати и сестри и приятели. Блажен оният човек, който не ходи по съвета на нечестивите, и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмивателите не седи. Втория стих. Но се наслаждава в закона на Господа, и в Неговия закон се получава ден и нощ. И третия стих. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води, което дава плода си на времето си и чийто лист не повяхва. Във всичко, що върши, ще благоуспява. Блажен онзи човек, който не седи в събранието на нечестивите. Когато ние се отделяме от хората, които ни приканват да вършиме неморални, лоши неща, какви ще бъдем? Ще бъдем хора като дърво, което е посадено при потоци води, казва стиха. Като хора, чието дърво дава плода си на времето си. Като хора, които, чийто лист не повяхва. И всичко, което вършат хората, ще благоуспяват. Това казва този трети, утешителен, насърчителен, даващ надежда стих. Приятели и сестри, ние сме в света. Ние сме част от живота в света. Но не трябва да бъдем част от традициите, от начина, по който светските хора живеят. Не трябва да вършим онова, което светски хора или хора, които уж, казвам в кавички, уж следват Словото, но ни карат да се връщаме към предания, към суеверия, а да бъдем хора на Словото, да бъдем хора, които са оставени да вървят по пътя, който е предначертан от Христос. Да имаме вяра и надежда и да очакваме славното завръщане на нашия Спасител, за да видим красотата, великолепието на вечността, за да може един ден, когато дойде Бог, да каже: хубаво, добри и верни слуго, в малкото си бил верен, в многото ще те поставя. Влез в радостта на Господаря. Нека Господ да ни помогне. Тези стихове, тези думи на Спасителя, на нашия Бог, който е Спасител и Водител, да ни насърчават, да ни дават надежда, да утвърждават вярата ни, защото наистина на новото небе, на новата земя няма да има плач, няма да има сълзи, но ще има радост и веселие с нашия всемогъщ Бог. Нека Господ да ни помогне. Пътя, по който сме тръгнали, с водителството на нашия пастир Исус Христос, с водителството на Святия Дух и с водителството на Бог Отец, да вървим по тази тясна пътека, която ще отвори вратата на вечността. Амин. Ще чуем още една песен.
Какво ще правя с без теб? Какво ще правя с без теб? Къде да тръгна с без теб? Щом не си до мен? Страх ме в този свят студен. Прави църквата за молитва и да благодариме на Господа и след това на брата. Небесни Татко, колко много сме ти благодарни, Боже мой, че сме живи и здрави. Татко Небесен, моля ти се, изпрати Святият ти Дух, Боже мой, да запали светлината вътре в сърцата ни. Господи, моля ти се, промени сърцата ни, Боже мой, и го използвай, Боже мой, на теб, както и изгодно. Господи, нека църквата ти, Боже мой, нека да те следва, Боже мой, истински. Моля те, Татко, да не слугуваме на мамона, Боже мой. Нека бъде волята ти за всичко, Боже мой. В името на Исус Христос. Амин, Татко. Моля да не забравя църквата, че трябва да остане. Ще помоля църковния съвет да се видим след малко отзад на залата.